колеги, това е справката, която ще дава информационно служба във връзка с изчисляването на мандатите. Аз съвсем тук преди един час да запознахме с начина, по който е оформена справката. И това ще се опитам да използвам този начин, само с обзорите по този начин на събранието. Но така, протоколът, в който е извършен учението, аналитите така. Разделението на мандати на независими кандидати по района. Избирателни прагове по района. Сега първо, предлагам тук да се измени текста, да не избирателни прагове по района, да е така както в изборния кодекс. Там е заложено районно избирателна квота. Така че тук да бъде изборната прагове, да ще използва районна избирателна квота. За район 01 тя се явява 144, за район 03 е 205. Сега тук не е показано как се изчислява. Те като правилата, която се получава, ще ви кажа, къде се получават тия две квоти. От проведените данни, де факто в МИР 1 се оказва, че има общо 580 действителни гласа, а в МИР 3 са 820. Числото са 44, което е дадено, то е дърпан 580 всички действителни гласове, разделение на броя на мандатите, които мандати в случая са да, съответно 5-4. Това е за първата, първия район, за това е 25. Да, независимо е кандидат, който е включен в избирателна район Благоевград, има постигнати 285 действителни гласа, което представлява повече от районната избирателна квота от 144, затова районната избирателна комисия в своя протокол ще го обяви като избран за народен представител. При това положение, от долната таблица, която е, виждам, че където пише мандати за район 01, има 5 със звездичка. Това означава, че са били модифицирани мандатите, тъй като предварително са 36 мандата. Звездичката е запокаяща, че от тук има вече даден един мандат за независим кандидат, така че за пропорционалното разпределение на мандатите по партии и по коалиции следва за район 01 да се разпределят 5 мандата, а за район 03 да се разпределят 4 мандата или общо за страната, ако можем да кажем така, двата района представляват страната, има да се разпределени общо 9 мандата. По-надолу се изчислява квотата на ГЕРБ, като общия брой на гласовете, както се вижда отгоре, общо за района, където пише, имате 588-820, общо за страната са 1400 гласа. Това са действителните гласове, които са само за партии и коалиции. И при това положение те трябва да разпределят 9 мандата. Определя се квотата на ХЕР, като се разделя общия брой на действителните гласове, дадени за партии и коалиции от партии, се раздели на броя на мандатите, които следват да бъдат разпределени по пропорционалната система. 1409 прави 155,5 в период. Така че при това положение се изчислява вече на национално ниво коя партия, колко мандата и се полага на национално ниво. Това се изчислява като се използват съответно числата, само тук не виждам кое е това 430 за партия 1. Да, сумата 430, това е фактически сбор от гласовете, които е получила действителни гласове, като партия 1 е получила в МИР 1 и МИР 3, т.е. общо за страната 430 гласа, партия 2 е получила 260 гласа, се вижда партия 3 230 и партия 4 480 гласа. Тук са дадени проценти на гласовете, което няма никакво значение. Въпросът така е два практика по-рано, но те не играят никакво рано. На тази база се определя частното, за да се определи всяка партия колко мандата и се полага в определен и се полага.
като се използва определената вече квота на Хейер, която беше 153,55 в храната на пирот. Дели се 430 на 155,55 в пирот и се получава именно това част от 2,76,42 и така нататък. Тук е записано с 6 знака, но де-факто компютрите работят с малка точност, мисля, че 31 знака е пълното след десетичните точки. 31 знака след десетичните точки, точността с която се смята. Аналогично за партия P2 се дели 260 на 155,55 период, се получава 1,67, за партия P3 1,47 и за партия P4 3,085. Определят се точка тук PEI, което се вижда, това са така наречените основни мандати, т.е. това са цялата част, която се получава от това частно. На частното 2,76, цялата част е 2, съответно 1 е 1, 3. По този начин се определят основните мандати, или така да се каже задължителните мандати, която всяка от партиите трябва да получи. А останалата част са така наречените допълнителни мандати, където пише R или режиме там. Да. Това се определя от остатъците, именно тогава се използва метода на Хейер-Немайер. Това е по метода на най-големия остатък. Тъй като са получени... Тъй като са получени до сега само 7 мандата, трябва да бъдат 9. Двата най-големи остатъка ще получат съответно допълнителни мандати. В случая най-големи остатък е 0,76, а втория по големи остатък е 0,67. Така че допълнителни мандати ще получат партия P1 и P2. И тогава съответно техния общ брой мандати, нали, на национално ниво ще стане 2 плюс 1 за първата партия 3, 1 плюс 1 за втората партия 2, 1 плюс 0 е 1 и 3 плюс 0 е 3. Така че на национално ниво партиите P1, P2, P3 и P4 ще получат съответно 3, 2, 1 и 3 мандата. Продължава се по-нататък към втората стъпка, а именно разпределение на спечелените мандати за всяка партия и коалиция от партии. Именно тук вече се прилага член 251, алинея 4 от изборите. Малко нагоре се върнете, нали? Да, тук. Другата тежест, да, партия тежест, тук не е. Това не е тежест, това си е... Това остатък трябва да пише. Нагоре вместо тежест трябва да пише остатък. Да, само че тук остатък е вече... Да, то само остатък е тоже вероятно, и тук се използва същата терминология, но така или иначе тук думата е съвсем различна. Сега, тук прави впечатление, че е подредено именно по големина на остатъка, най-големият остатък е най-отгоре, затова партия P4, P1, P2, P3, P4 отишла най-отгоре, а ние поредът, тъй като нейният остатък е най-отгоре, най-големият остатък. Следващ остатък... Така. Сега, самото преразпределение на гласовете... Така. Това е разпределение на мандатите част по отбора и гласове за партия, участващи в разпределението. Така, това е брой мандати в МИР. Четвър, за кой МИР е това? Това е за трети МИР. За трети МИР, а къде е за... За първи, за първи МИР? Това е. Така, значи, изчислява се квотата за всеки МИР по отделно. Съответно, партиите тук са получили в първи МИР, така, първи МИР 150, 140, 120 и 170 гласа. Така, съответно, техните частни, при положение, че квотата на Хейер е 116, това е, те се получава, като се общия брой от гласовете 580, се раздели на 5-те мандата, които останаха на 7-те, то е точно числото 116. Тогава като се раздели 150 на 116, съответно 140 на 116, 120 на 116, 170 на 116, се получава тези частни ЕМИ, които аналогично като националното ниво
се разпределят основните мандати, тъй като навсякъде цялата част е единица, значи всички партии получават предварително по един основен мандат, но тъй като трябва да бъдат 5, значи ще трябва да бъде разпределен още един мандат по правилото на най-големия остатък. В случая най-големия остатък е за партия 54046, т.е. това е изведен отбор и тя за това получава допълнителен мандат 1. И това е общия брой мандати, които трябва да бъдат разпределени в МИР 1, така наречено в изборния район 1, по партии със съответно 1, 1, 1 и 2. Това е предварителното разпределение на мандати. Аналогично се разпределя и за МИР 3, само че тук квотата на ХЕР е 205, тъй като числото, което трябва да определи квотата е 820, това е сумата на всички в свето 280, 120, 110 и 310. Като се раздели на 4 се получава числото 205, това е квотата на ХЕР и тогава, като се приложи квотата на ХЕР, дали са 280 на 205, 120 на 205, се получава частните ЕМИ, което 1,36, 0,58, 0,53, 1,51. По същия начин се определят цените мандати. В случая само първата и четвърта партия имат по един цял мандат, а тъй като общо мандати са 4, ще трябва още два допълнителни мандата да бъдат разпределени. Те се разпределят на двете партии, които имат най-големи остатъци. Това са втората и третата партия, съответно 0,58 и 0,53. Виждате, има единици по тях. И тогава излиза, че за МИР 3 всички партии трябва да имат по един мандат. Отива се след това вече на третата стъпка, която е именно преразпределението на мандатите, така че всички партии да получат толкова, колкото са определени мандатите на национално ниво, но съответно да бъде спазено и условието броя на мандатите, което е предварително определено в де-факто преди изборите за всеки изборен район, да бъде спазен. Прави се предварително съответното разпределение и се оказва, че за партия Т1 разпределението горе е дадено, това са 1-1, т.е. прилага се разпределението, което до момента е получено, а пък в дясно е дадено какво е определено от ЦИК, по-скоро това е на националното ниво. Да, това е да. И тогава се вижда, че партия Т1 де-факто не достига един мандат, т.е. на нея се разпределени два мандата, те трябва да получи 3. И съответно партия Т3 пък има разпределени два мандата, трябва да получи само един. Другите две партии имат разпределени точен брой мандати. От тук нататък се прилага именно третата стъпка на методиката. От всички партии, в случая само една обаче, от всички партии, които имат получени повече мандати от тези, които са им определени, в случая това е партията Петри, тя е получила два вместо един мандат. Така, преразпределението се извършва само на базата на допълнителните мандати. Това, което е с червено, означава, че това са именно допълнителните мандати, които всяка една партия е получила в съответния район. В случая партия Петри е получила един допълнителен мандат в район 03 с съответно част 0,53659. И тъй като тя има де-факто един мандат в повече, този мандат ще бъде отнет. Нали? В темането това е на долната таблица се вижда. И този мандат ще бъде даден на друга партия, която обаче е в същия избирателен район. Това е много важно. Тоест преразпределението става от една партия на друга и то се дава на фактически мандата на друга партия в същия избирателен район, район, който има следващия най-голям остатък. В случая има два неоползотворени остатъка. Партия П1 в район 03 има остатък 0,36,58,5 и партия П4 има 0,51,220. Това са двете партии, които не са получили допълнителни мандати. На една от тези двете трябва да бъде преразпределен мандат. Преразпределя се на тази, която има по-голям остатък, както е изискването за най-голям остатък. Затова именно
от партия 2-3 ще се вземе този допълнителен мандат и ще се даде на партия 5-4 в район 0-3. Затова долу в долната таблица виждате, че на партия 5-4 остатъка 0-51 вече е в червено, което означава, че е получила съответния допълнителен мандат. А пък на партия 5-3 пред 0-53 има звездичка, което означава, че този мандат е отнет. И съответно са направили изчисленията. Значи там, където отнет мандата на партия 5-3, от 2 става единица и общия, той се изравнява с този, който пише, че определено ЦИК. А долу в партия 5-4 са били 3, се добави един, стана 4. Но от ЦИК са определени 3. В случай се оказа вече, че при това първата стъпка на това определение, партия 5-4 е получила, макар че до сега е била с равни мандати, 3-3, сега е получила един в повече. И от тук следва, че следващото преразпределение трябва да се вземе от тази партия допълнителен мандат и да се даде на друга партия, която да се извърши следващата стъпка на преразпределение. Преразпределение се извършва по същия начин. Определя се най-малкият остатък. В случай се оказа, че той е същия 0,51, но би могъл да бъде 0,51 за тази партия в този район. Момент. Значи трябва да вземем един мандат от допълнителните, който е получила партия 5-4. Вземаме този мандат, който е с най-малък остатък. В случая те имат два мандата с остатък, това са 0,46 и 0,51 в горната таблица. По-малкият случай е 0,46 и затова ще вземем този мандат от тази партия и ще го дадем на друга партия в същия мир обаче, в същия избирателен район 0,1, който има следващия по големина неоползотворен остатък. В случая следващия по големина неоползотворен остатък е първата партия, да, 0,29 е следващото потребно число и затова се дава на тази партия. А се отнема от партия 5-4. При това положение, като се направи преразпределение, се оказва, че се появява вече точно абсолютно равенство. Партия P1 има вече разпределени 3 мандата, при 3 определени. Партия P3 има 2-2, партия P3 е 1-1 и партия P4 – 3-3. Това, което е останало де-факто с червено, това са именно мандатите, допълнителните мандати, които ще получат партия в съответните варианти. И след това се прави вече съответно окончателното разпределение. Горе цифрите са показани. Партия P1 е било 1-1, става 2-1, т.е. В район 1 партия P1 ще получи 2 мандата, в район 3 ще получи 1 мандат. Съответно партия P2 ще получи 1-1, партия P3 е 1-0 и партия P4 – 1 в район 1, 2 в район 3. Същественото, което е в предрешаването на тази задача, са два въпроса. Първият въпрос е този, че е спазен закона, а именно член 251 алинея 4, тази показва с по-горе, който задължително изисква разпределението на мандатите по партии и коалиции от партии в многомандатните избирателни райони да става по метода на Хеърли-Майер. Затова именно се наложи да се направи на втората стъпка по този начин. Другото съществено нещо, което сме спазили, това е, че при решаването, така да се каже, на тази задача, във всеки един момент от решаването на задачата, броят на мандатите в многомандатните избирателни райони остава един и същ, такъв какъвто е определен от Централната избирателна комисия далеч преди изборите, на базата на броя на населението от преброяване на населението. Вие знаете, че Централната избирателна комисия излезе с решение, мисля, че от 15 марта беше, именно на базата на резултатите, които са получени от преброяването и на базата на 31 избирателни района, кой район, колко мандата трябва да получи, разбира се, и на базата на избирателния кодекс, че не може никоя партия да получи по-малко от 4 мандата и че трябва да е прибината 4%-овата граница. При това положение, в кой избирателен район
колко мандата трябва да бъдат разпределени, се определя почти 2 месеца преди изборите. Тоест, това е нещо, което е дадено и от което де факто в нито един момент от решаваната задача ние не излизаме, за разлика от старата методика, където се правеше и в двете посоки, и по отношение на броя на партиите, и по отношение на броя на мандатите в избирателните райони, се правеше, както го нарича един колега, жонглиране, въпреки че аз не споделям тази дума. Но проблемът е такъв. Първи клас на защита ни научи, че когато решаваме една задача, те имат дадено, търси се и решение. Това, което на нас не е дадено, то е дадено далеч преди изборите. Т.е. дадено са броя на мандатите, които трябва да получат първи многомандатен район, втори, трети. Това винаги е било така. Моля? Това винаги е било така. Това е било така, като се разпределя, но когато задачата за разпределение на предните избори. В смисъл, това не е различно. Винаги броя на мандатите от един многомандатен избирателен район дефинитивно е определен. Говорим за различни неща. Във всеки един момент. Аз говоря за това. Да, че това условие на задачата винаги е било пределно ясно преди. Така, но не е било спазване при решението. Това е друг разговор. Защото вие малко интерпретирате, жонглират. Никога не се е жонглирало. Не се е жонглирало с броя на мандатите. Броя на мандатите е бил ясен. Няма да се случи този отговор, после да ще задава въпрос. Защото няма разговор така. Предишните избори не е имало игра с мандатите, а в рамките на една партия се променяли в различните райони. Така че не е имало никаква промяна на броя на мандатите. И аз не бива по този начин да се признава, че в предишни избори, видите ли, било така или иначе. Просто сега имате друг подход. За съвсем различни неща говорим. Аз ви обяснявах нещо, което вие явно не сте ме разбрали, че при решението на тази задача, във всеки един момент, всяка една от стъпките, броя на мандатите в изборите райони остава един и същ. Това винаги е било така. Това не е било винаги така. Отворете старата методика. Той пак остава един и същ в рамките на една и съща партия. Но в различни райони, т.е. не се променят. Не сте наясно, извинявам се. А, сега. Не е вярно, това нещо. Вие не го интерпретирате добре и затова репликирате. Вижте в интернет, ще видите дали е така. Преди интернет. След като има в различни многомандатни райони, някъде има повече, някъде по-малко от мандатите и се прави преразпределение в районите, между районите, вие казвате, че било едно и също. Това не е вярно. В случая във всеки един момент, дали се има, не, няма да спорим, просто я не разбирате, което сме да кажа. Това е. Това е. Начинът да разпределим. Добре.